Да, все още темата за демонтажа на паметника на Съветската армия очевидно битува в пленарната зала, макар и на фокус да са промените и предложенията в заключителните разпоредби на бюджета за следващата година. А подробностите за тази дискусия като сюжетна линия в новините. А сега при мен са Марчела Абрашева, регионален директор на Международната социологическа агенция Кантар, и Яница Петкова от Gallup International Balkan. Здравейте, дами, радвам се да ви видя. Здравейте. Както казах и на моите зрители на финала на последния политически разговор от кулуарите, че ни следва да стъпим на политическия терен, обаче отвън, не отвътре на парламента. С вас на финала сме и на годината. Днес е последното заседание, уж, казвам го условно, на депутатите. Равносметката каква, особено с последните събития в понеделник? Всъщност, с последните събития от понеделник, изгласуването на Конституцията, излиза равносметката на 2020 година и точно заявката за това правителство, което имаме, т.е. конституционните промени. Оставам се усещането... Тоест, извинявайте, удържаха до момента до приемането на Конституцията. Въпросът е обаче, какво ли ни чака след това, 24-та? Въпросът за Конституцията също още не е до край решен, макар че мине и третото гласуване, тъй като предстоят и съответните сезиране на Конституционния съд и всички тези процедури, които ще проследим. Макар че каквото и да реши Конституционния съд, каквото е гласувано е вече. Хубаво е Конституцията да се развива като закон, нали? Не е нещо, което веднъж прието, това значи, че никога не трябва да се промени. Само че да не стигнем до ситуация, в която я променяме твърде често, нали? Тогава спира да има такова значение, каквото реално има. Но заявките за това правителство бяха точно такива, да се направи промяна в Конституцията, и той най-вече в частта и за съдебната система. Добре. Покрай това минаха и други неща, които предполагам ще стигнем до тях, да, в конкретика. Госпожа Абрашева. Ами аз искам да почна не по-български, защото ако почнем по-български, обикновено започваме с това, което не е станало. И това, което ще се щупи от тук нататък. Имаме някакси този навик. Колежката ще го потвърди в различните международни проучвания, които питаме хората как мина годината и какво ни чака. Ние сме сред песимистите обикновено. Има и по-песимистични, но ние някакси винаги държим така топ няколко в песимизъм. Но от оптимистична гледна обаче, точка. Да, защото аз на края на годината винаги се опитвам някакси да намерим оптимистично. Да почнем от това, което стана. Нали, годината почна с блокирана политическа система, след 5 или колко избора, в които каквото и да беше изговорено от всички страни, от всички гледни точки, хората някакси не промениха гласуването за тези, които смятат, че са най-правите, без да дадат никаква възможност да се прави каквото и да било, защото никой нямаше мнозинство. Годината завърши с трудно постигаем непрекъснато всеки ден политически компромис, в който не сводим една до друга политически формации, като вода и масло съобщо взето, във всяко едно отношение. Последните поне 6-7 месеца по някакъв начин взаимодействат и успяха да направят някакви неща, които всъщност заявиха, че са за тази цел са заедно. Не е само Конституцията, която, разбира се, бе приета и която отново започнахме с дали ще мине, дали няма да мине и така нататък, но и всякакви други неща, които касаят все пак възможността да има функциониращо правителство. Да бъде гласуван бюджет, да бъде така заявена все пак политиката на България по отношение на Украина, това, което иска Европейския съюз, да бъде направена тази промяна в Конституцията, която, доколкото разбирам, или поне така ни се иска да вярваме, е първата стъпка в промяна в съдебната система, в която всички се кълнат от години, от двете страни, и от така гражданите, и от политиците, че е много необходима, за да бъдат възстановени някакви правила и някакви възможности за справедливост и така антикорупционни действия в България. Тоест, някакви добри неща все пак се случиха. Нещо се прави. Така би го обобщила. По-добре от това нищо да не бъде правено. По общо признание на всички, страната не би могла да си го позволи още една или две или три поредни години в международната ситуация, в която се намираме. А така, от към негативната страна, да, протекоха избори. Междуто никой, както виждате, вече не говори за местните избори, за техните последствия.
те някакси не отговориха на очакването за радикална политическа промяна, преизчисляване, промени на позицията. Те затвърдиха това, което вече се случва. А от към негативната страна, тези неща се случиха, което е добър политически знак, но те действително са отворени какво те всъщност означават. Дали това е начало на промяна, която по-активната част от гражданите очакват, или са твърде малки, твърде плаха стъпка, независимо, че е политически възможното в момента, за да станат някакви реални неща. България е страна, която не може да продължи да се развива добре, без има наистина промяна в цялостния политически модел. И нямам предвид нищо радикално. Ние имаме добри закони. Какво имате предвид под промяна на политическия модел? Начина, по който политическите партии взаимодействат и всички институции. Да, начина, по който, извинявайте, спазват написаните неща. Нека да го кажа добре. Така. Добре. В този ред на мисли, предстои ли ни нещо подобно като трансформация на политическия модел, като комуникация, с оглед на любопитната сглобка, в която се намираме в момента като управляващо мнозинство? Към нея не просто се продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС, но е и ДПС, Движението за права и свободи, по ключови въпроси и теми. Това са три формации, които са заедно. Водата и маслото ползвам, госпожа Обрашева. Замисли се, кое е третото, защото вода и масло са две, но... Да, ми не знам. Мисля пясък, който потъва отдолу. Потъва някъде. Мисълта ми е, вървим ли вече лека по лека към промяната на този политически модел, за който заговори госпожа Обрашева? Тя ще се фана... Не знам дали вървим към промяна на политически модел. Има някакви стъпки, ама какво ще се случи накрая, ми е трудно да преценя дали ще има някаква качествена промяна, нали, към добро. Иначе заявките, които бяха точно след гласуването на конституционните промени, ГЕРБ казаха, свършихме си работата, и аз го разбирам като приключихме с това, което е в момента. Продължаваме промяната. Демократична България казаха, това е първата стъпка. Сега започваме. И тук, нали, много ясно, водата и маслото. Нали, ако мога да използвам тая метафора. Иначе от страна на ДПС най-успешният ден. Всеки си е направил своите изводи. С това гласуване нещо приключи и нещо ново ще започне. Ще видим в началото на следващата година, ще започне да се говори за преформатирането на това управление, за ротацията за следващите 9 месеца, при което най-вероятно ще видим промяна на първоначално зададените условия на тая ротация. Според мен, и както и преди си говорихме, не става дума според мен само за смяна на министри в новият кабинет, ами за изцяло преформатиране на това, което е предварително споразумяно, защото вече има нови условия, като че ли приключи това, за което се беше създало това управление, макар че още не е само заради Конституцията, а поради факта, че 2 години не може да се формира нещо стабилно, поради факта, че има война в Украйна, която стимулира тези групи да са заедно, и те ще са заедно, може би, докато го има това условие. Но при всички положения усеща се сред тях някакво желание за разместване на първоначално зададените условия. И сега тук стигаме до ротацията, която по план трябва да се случи март месец. Ротацията на премиерите. Денков да подаде оставка и Мария Габриел да поеме управлението на държавата. За тогава се говори и за оценка, която от ГЕРБ СДС ще дадат на министрите, някои от които те така вече се осмеляват публично да наричат анонимници, т.е. няма да е изненада да има сменени министри. Но преди да стигнем до вашата прогноз, дали това ще бъде някаква сериозна препирня, сблъсък между двете формации, ми се иска да ми кажете, от опозицията очаквате ли да сбъднат онази си заявка, която чух и преди малко в ефира ни от господин Дренчев от Възраждане, че за новата година подготвят нови действия по отношение на саботирането на работата на парламента с една единствена цел да свалят това правителство? Мога само да се надявам, че новите действия, които се подготвят независимо от това политическа партия... Не даде конкретика. Попитах какви са, изчакайте, казаха. Надявам се, видите, че не включват по-нататъчни сражения в парламента, нито около парламента, защото това не е точно протестно действие, има друга квалификация. Но връщайки се на вашия въпрос, аз лично продължавам да вярвам... Въпрос има две страни, и за политическия модел и за това, което предстои.
има очевидно и последните 6 месеца, че тази коалиция или не коалиция, или тази сглобка, която крепи управлението, те едновременно вършат някакви неща заедно, управляват, взаимодействат по някои въпроси, но непрекъснато са в състояние на опити да бъдат променен баланса, да бъдат искани нови неща. Извинявам се за грубата дума, непрекъснато се взаимоизнудват в публичното пространство и така преговарят за всяко едно действие, което имат да правят. Тази заявка, че ще бъдат променени министри, пък няма да бъдат променени министри, може би ще стане ротацията, може да не стане, не променя тази формула. Не очаквам това управление от тук нататък да стане мирно, спокойно и чудесно. Напротив, то ще става все по-противоречиво. Доколкото тече, има процес на, не знам, сдаване на властта или споделяне на властта, както искате го наречете, който до голяма степен не е прозрачен за нас като общество и няма как да бъде прозрачен. Ние можем да съдим само по резултатите. Има ли бюджет, няма ли бюджет? Има ли конституционна реформа гласувана, няма ли? Много е трудно това взаимодействие. Наистина не виждам така малко по-отгоре и по-дългосрочно някакви наистина сериозни условия то да бъде прекратено, независимо от всички неща, които ще се случат междувременно. А дали ще бъде този ротационен министър-председател, между другото тази ротационна формула, както вие казахте, тя няма как да стане автоматично. То си е сваляне на правителството и избиране на ново. Това е истинска процедура по подаване на оставка, да. Говори се за европейските на избори. На база джентълменско споразумение. Което също е... Говори се за европейските избори и тяхното огромно значение, така както говорихме за местните избори и тяхното огромно значение за преразпределяне на силите, преразпределяне на баланса. Мисля, че местните избори показаха на участващите в така сглобката или коалицията. Нито една от двете страни не може да смята, че така баланса на силите в обществото, говоря за избирателите и за гражданите, се е променил по начин, по който другата някакси ще изчезне магически или ще бъде премахната. И мисля, че това съобразяване помогна до голяма степен те да си взаимодействат. Личното ми мнение, колкото и да звучи странно, защото ние сме управлявани те, а те са управляващите във всички възможни варианти. Личното ми мнение е, че това ще бъде възможно, независимо от международния фактор, който така иска някакви неща, тогава, когато бъде променено в обществото по някакъв видим, радикален начин съотношението на силите. Грубо казано, когато тези, не знам, милион, може би, или така половинката от гражданите, които искат активна промяна на модела, са политически активни и желаят държавата да бъде по-глобална, по-европейска като институция взаимодействие, намалеят, изчезнат, махнат се и останат тези, които искат да продължаваме да работим така, както сме работили до сега. Аз не виждам такава промяна в обществените нагласи. Има разочарование, апатия. Социологически проучвания не показват абсолютно почти никакво разместване на силите. Защото този тип спора в обществото се разми за смяна на модела, за антикорупция, за така европеизация, глобализация. Съжалявам за сложните думи, които употребявам по този повод. Най-кратки са, но не е изчезнало. Няма да изчезне. Ние някакси не си даваме сметка, че независимо от трудния начин, по който се развиваме, и от това как ние не виждаме какво се променя, страната се променя. Тя се е променила последните 10 години. Тя се е променила икономически, социално, културно. Тя е по-отворена. Финал, така че има нови условия. Да. Благодаря ви, госпожо Абрашева. Финални думи. Напълно споделям. Не, че няма хора, които мислят, може би, по различен начин от това, което е представено в парламента. Те са пасивни, напълно нежелаещи по някакъв начин да се включат и да заявят някаква алтернативна гледна точка. И това показва и слабостта на опозицията в Народното събрание, която наистина, освен да вдигне шум, друго не успява да сътвори. Така че няма някаква реална промяна в обществените мнения и нагласи, в подкрепа на нови политически сили, но има и според мен все пак друго мнение по. Просто тези хора са изключително пасивни, усещат се непредставени, не припознават своя политически представител вътре в парламента и не виждат кой друг. Поради тази причина и някакви изключително важни теми се взимат като решение, и не срещат като че ли кой знае какъв обществен отзвук. И аз не казвам, че тези решения са лоши, просто казвам, че като че ли минават помежду другото. В смисъл няма много сериозен обществен дебат. И аз, ако ми позволите, не съм съгласна, че българското общество е политически пасивно, но това е по-дълъг разговор.
Но се усеща такава пасивност, ако гледаме избирателната активност. Хайде, знаете ли, когато говорим за избирателна активност, не съм убеден, че това е политическа пасивност, но е пасивност в някакъв смисъл. 100% избирателна активност няма в нито една страна, като изключим Люксембург, където всички са назначени в европейските институции, масово гласуват за тях. Нека се пак си дадем сметка, че в страната живеят и по-малко хора, за да може да има и по-малко избиратели. По-дълга тема е, хубаво е да се базира на факти. Ще обсъдим. Да. Не на предположения, защо не гласуват, кой не гласува, кой трайно не гласува. Това, между другото, е доста важен разговор. Изключително важен разговор. И ви предлагам до година, живи и здрави. Да го направим. С пълни с енергия за всичко хубаво, което предстои да си го пожелаем, да обсъдим и този въпрос. Наистина. Заслужава отделен разговор, заслужава отделен разговор с факти и информация. Ще ви поканим. Хубави и светли празници. Здраве за вас и вашите близки и до нови срещи. Уважаеми зрители, чувате вече музиката на твоя ден. Това означава, че трябва да ви кажа довиждане. До утре сутрин, точно в 9. Петък е 22 декември. Обещаваме ви, че ще бъде интересно и ще си пожелаваме ни прекрасни празници.